Добре си ли? Здрасти, Ритко! Чакай, виж какво съм направил и тебе, Ритко. Дали тебе? Какво е това? Татус? Татус? Октир! Октир пише! Как Октир, бе? Чакай, бе, ще се бавсаме, бе. Леле, брата, съберах се. Кардас. Сега каля. Сега пише Ритко. Ритко пише, нали? Браво, бе, брат, тева, бе, тарикат, бе. Гледай, брат, гледай се. Следете, брат, 24/7, гледай. Ти не харесваш, бе. Брата, съберете се, гледай, гледай. Откъде си, бе? От Ботевград съм аз. Аз бях там, теб те нямаше. Аз, брат, тогава живях в Германия, брат. В Есен. Леле, брат, много, брат. Сега се върна в България ли? Да, Ботевград съм пак. Даже не бе писали на един твой лайф. Не знам, ти добре си Бех ли? се написал, помниш ли, бех се написал мъжа на Ритко. Помня един такъв, да. Това съм аз, брат. На колко си? На 17, сега септември месец право 18. Гадже има? Не, брат, не ми трябва. Ти добре си ли? Трябва да ебеш нещо? Ема аз отивам на платеното. Как се казваш, тарикат? Бразилец ли си? Радослав се казвам, брат. Радослав се казвам. Роза? Радослав. Радослав. Ке ме умриш. Хубаво, бе, хубаво. Хубаво, какво да кажа, не знам какво да кажа. Има ли такова места за участие в Башка Кухия? Това от 15 октомври. Има ли участие? Има ли... Не, още не сме пуснали Reconnecting, brother. Sorry. Нещо стана с, не знам.